който бележи едно от най-големите достижения на българския народ след освобождението – съединението на княжество България с източна Румелия. На 6 септември 1885 г. българите с висок глас казват на целия свят, че несправедливите решения на Берлинския конгрес, разделили българските земи, повече не ще бъдат търпени. Преди 138 години е постигнат знаков успех в борбата за национално обединение. Пловдив е провъзгласено съединението. България показва на великите сили, че народът и желая да живее свободно, да бъде обединен и независим. Съединението е пример за искрено родолюбие на българските герои, за обединението им срещу разединителите и в името на общозначима национална кауза. Вече 138 години този блестящ държавнически и общо български акт, в който родината е над всичко, е сред най-светлите примери пред нашия народ. Пример, който показва защо трябва да се гордеем, че сме българи, живеещи в града, където още през 1879 година е поставено началото на борбата за национално единение. Уважаеми дами и господа, кметът на община Велико Търново, доктор инженер Даниел Панов. Уважаеми господа народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общинският съвет, Ваше високо благоговейство, генерали, офицери, сержанти, курсанти, уважаеми великотърновци и гости. 6 септември, денят на съединението на България, ден, в който си спомняме за величието на нашите предци. Днес ние славим делата им и с цветя и поклон ще бъдем пред техните паметници. Благодаря ви, скъпи великотърновци, че днес сме заедно пред паметника Майка България, символ на българския дух. Благодаря на вас, уважаеми гости на Старопрестолния град, че избрахте историческата и духовна столица на България, Велико Търново, да бъдем днес на този празник. Съединението е историческо дело, което носи гордост, носи чест. На 6 септември 1885 година народът ни възвърнал своята държава след 5 столетия на робство, успява в едно изключително родолюбиво дело. Справо Захари Стоянов пише за съединението. То беше направено не от дипломите, не от дипломантите, не от военните, не даже от Българския таен централен революционен комитет, а от българският народ. Тези думи показват едно – единни и обединени. Предците ни от княжество България и източна Румелия успяват, водени от искреното си родолюбие, и респектират изключително много великите сили, а и тогавашните политици. Затова и днес се прекланяме пред всички тях, героите от нашата история, пред смелостта, решителността, отдадеността за нашата свобода, за обединена и независима България. Затова 6 септември е извор на национално самочувствие и гордост. Гордост, че сме българи, но и че сме наследници на безстрашни и храбри търновци. Знайте и помнете, скъпи съграждани, че именно тук, във вечната българска столица Търновград, се ражда каузата, наречено Българско национално обединение. Към съединението ни повеждат нашите достойни съграждани: Джорджо Момчев, Георги Живков, Никола Живков, Стефан Стамболов,
Любен Каравелов, архимандрит Стефан, Сани Гинчев, доктор Стат Антонов, които създават първият комитет Единство, който е бил на метри от мястото, където сме днес. Днес славим делата им, както славим и генерал Сава Муткуров, лично убедил княз Батенберг да подкрепи съединението. И князът рискува и дава своята подкрепа, знаейки, че това ще му коства престола. Славим и героите от Търновският полк, защитили съединението. Днес, когато се разхождате в Стария град и когато минете през най-старото читалище Надежда, вдигнете глави и вижте надписа "Съединението прави силата". Нашите предци са били още тогава дълновидни и са ни завещали този слоган. По-късно той се появява и на сградата на Народното събрание в столицата. Нека вникнем в мъдростта на тези думи. Припомнете си тези думи всеки път, когато някой се опитва с гръмки думи, с популизъм, омраза и фалшиви новини да всява най-вече дух на разделение. Дали е пишман политик, кандидат за власт или слава, всеки от тези хора, които говорят в духа на разделението, има една единствена цел – лични и користни стремежи, свързани най-вече с власт, политика и влияние. И запомнете, един народ е силен, когато е обединен от общонационални каузи и задачи. Един народ е слаб, когато е разделен, разяждан от борба за власт, независимо дали говорим за държавата, за града или за общината. Ние, великотърновци, сме мъдри хора. Ние сме доказали, че можем да градим, вместо да рушим. Ние сме показали, че можем да се обединяваме, за да върви градът ни напред, а оттам да върви и държавата. Нека днес и занапред да покажем на цяла България, че съединението наистина прави силата. Не само на думи, но с ежедневните ни дела в полза на любимия ни град и на България. Днес Царево преживява тежък момент и тежко изпитание. Изпитание, през което минахме и ние през 2014 година. И нека молебенът, който ще бъде за здраве, спасение и благоденствие, да бъде за всички българи и на хората, които преживяват тежки моменти днес. Пазете ценностите, пазете традициите, пазете обичаите, възпитавайте в тях нашите деца, бъдещето на България. Честит празник, българи! Честит празник, великотърновци! Нека пребъде Велико Търново! Нека пребъде България!